В Несестрахувай на 11 април очаквайте. Захарен памук. Хапнеш нещо, глътнеш нищо. Това е брюкселската европомощ за България. Искат като от европейци. Дават като на туземци. Колко ще получат другите от Съюза? Забранена ли е истината в 21 век? Под чугунения капак за глобалната пропаганда се процеждат и други кадри за войната. Не от мое име. Какво значи това? Гост в студиото Калин Тодоров с нова книга за пропадането на журналистиката, за глобалната матрица и за войната в Украйна. Гледайте ни. Това, което чуете тук, другаде няма да го чуете.